Здравейте, аз съм Ани Генчева, а вие сте с Градина ТВ. Днеска пред нас стои задачата да разсъдим този прекрасен екземпляр египетски папирус. Латинското му наименование е Циперус папирус. Аз отдавна издирвах това растение и успях да се здобия с него доста трудно. Искам да споделя с вас своя опит по отглеждането му. Първата година, миналата година, когато го взехме, беше такова малко растение. Аз имах представа така по статии и това, което съм чела за него, че става доста голямо растение. Виждала съм снимки на египетски папирус, който изглежда точно като палмичка и достига до тавана. В естествените си местообитание в Египет той също става доста едро растение и дебелината на стъблото достига почти дебелината на човешко стъбло. Страхотна храна за хипопотамите. Хората са правили така известните египетски папируси от стъблата. Но като стайно растение египетския папирус е страхотен. Среща се в нета информация, че може да зимува и навънка. Ние решихме да пробваме. Първата зима оставихме част от растението в малкото езерце отвън, като затрупахме много добре, мулчирахме и въпреки това той не успя да презимува отвън. Също така направих опит да оставя част от растението в неотопляемо помещение. Там също явно не му допадна и въобще не се събуди и изгни. Явно папируса си е топлолюбиво и стайно растение, но пък отвън, ако го изнесете лятото в градината, той се развива страхотно. Само единственото му желание е слънчици и коренчетата накиснати постоянно във вода. Зимата, като го прибрахме в топла стая на слънчево местенце, отдолу подложихме лиген или така по-голяма тава, за да може постоянно подложката да бъде пълна с вода и внимавах тя да не изсъхва. Случваше се и това понякога, но явно не е чак толкова капризен. Гледа се подобно на водната палма, която е доста разпространено така стайно растение. Вижда се как това съдче, в което той презимува, просто вече е страшно тясен и върви като стрела напред. Задните стъбла отмират, изсъхват и ги изрязваме и от тук хвостчето просто се изкриви с сиката. Има два начина на размножаване на египетския папирус, поне така на мен известни. Той е в същото семейство, както водната палма, Циперус, и след зимата тези пострадалите и съхналите листенца, израстъчета изрязах. Ето, така, понеже пострадали, доста на студеничко държан. И ето тези, понеже развалят общата форма, то сега е мъничко, може да се използват за размножаване. Като тези връхчетата се обръщат и се натапят в водичка на светло място до прозореца и от тук те започват да се пускат коренчета. Сравнително лесно се разпространява, се размножава по този начин. По същия начин може да се размножава египетския папирус, като от шапчицата се потопи във вода. Миналата година размножаването ми от връхна резница не се получи нещо, затова сега ще опитаме да размножим папируса чрез деление. От тук
Ако се използва всеки вегетационен връх, могат да се получат 2 или 3 растения, но ще видим какво е положението след като се извадят корените. Така. Обаче, ето това нещо няма корени този край. Тук се виждат коренени тънки, значи може да бъде разделено чак от тук и да се използва коренчета на този и на този. Само и този има вегетационен връх и тук има няколко. Значи вместо 3, както предполагахме в началото, ще може да се направят само 2 растения. Сега да направим смеската от готовите почви, които са доста хранителни, торф. Тук има малко трици, доста добре изгнили дървесни трици и градинска почва. Ето. И разбира се, не може без пясък. Пясък, както и за водните лилии, така и за папируса е добре да има пясък. Първо да го объркаме. Пясъка е достатъчен, рохкава и стидлива, богата и хранителна и можем да пристъпим към присаждането му. Тъй като е временен съда, просто едно бидонче, искахме да е максимално дълбоко, не много широко, защото няма място много в езерцето, просто корените са натопени, но за това пък да е дълбоко, защото просто се вижда как стремежът на корените му е да търсят дълбочина, да се забият колкото се може по-надълбоко, за да дърпат влагата, а и колкото е по-дълбок съда, толкова повече ще има силата да порасне и то нагоре. И макар че сега големината му е над метър, аз съм сигурна, че може да израсне и много повече, ако имаше на къде да забие корените си. И затова не използвахме готова саксийка, ами в това временно пригодено бидонче. Поставяме малко почва на дъното. Като гледаме да бъде в средата вегетационния връх, за да има място да върви напред и до запълване. Пръста е вече допълнена и можем да поставим папируса на неговото място.
Благодарим ви, че бяхте с нас. Така завърши нашия процес днес на разсаждане. Ще се радваме, ако той намери своето място и в вашите прекрасни градини и малки водни площи. До нови срещи в градина Замъкът ТВ.